Здравейте! Днес ще ви покажа чист новата ми кукла, която ми купиха преди по-малко от половин час. Лайла от призрачен свят. Това е нейната кутия. Ето тук е Лайла. Тук има верига. Това е нейното гребенче, което е супер сладко. Нейната поставка. Пак с верига. И ето е самата кукла. Първо ще започнем с диадемката. Има панделка и паяче. Тук също има паячета. Извинете. Косата ѝ е морско зелено или лаво. И тук е вързана. Ръклята и тук има дантелка, лилава и на вериги. Колана е верига на панделка пак и е супер готин. Тук има ключе, паяк и така. Пясъчен часовник има на ръката. Нещо като гривна. На ръцете има нещо като ръкавици. Или това са самите и ръце, не знам. Тук пак има дантелка лилава и е на зигзаг роклята отдолу. Така. Краката им пак има такива сиви завъртулки, които са много готини. И последно обувките, които са светло-синьо-зелено. Ето ги. Много са сладки. Като сандалки са нещо от този род. Това беше от мен. Харесвайте, коментирайте и моля ви пишете ми за какво да правя клипове. Чао!